hin und wieder nachher. Es können wir nicht alles in die Lüge. Wir arbeiten in vielen Industrien, die Projekten, sie kommen, sie hören und dursten. Wie darfst du hier, wie kommst Projekten, du siehst, защо бе? Почна ли? Да. Sagen, винаги утре не експлодира, не? Покажем как става. Много лесно. Не ви ли се случва, когато някой път искате да обърнете проект, ногта да ви завере и просто да не можете да го направите, но вече проблема е решен. С нашата нова VS плакат щипка всичко става много бързо и лесно. Ето. За неодобряване хващате лесно края с ръката и обръщате. Бързо да обясня как е от лазерна стомана, нали, на точена такава. Да, може да зумиш. Плоска е с тези пластов слой отгоре, който натежава и може да хване най-тежкият проект или по няколко наведнъж. Владил. И на обратната страна на проекта си е нарисувал същото. Получавате, благодаря, тази VS плакат ножица и разрязва проектът на две. Едно, две, готово. Чакай, това не го снимам. Дай. Може да го накълзате и на по-малко, както ви е добре, да унищожите проекта с VS плакат ножица. Ножицата е перфектна и реже абсолютно всичко. Може да се направи всичко с нея. А дали може да отрежи тази твърда и дебела хартия? Това ми е най-любимото. Става като детска игра. Ако искате, може да го режете на формички, на гълъбчета, на кръгчета, както ви е удобно. И това е безплатно? Абсолютно безплатно. Само ако поръчате до 5 минути, получавате ножица. Ако поръчате до 3, получавате 2 ножици, 2 щипки и 2 кръввачки. Как ви звучи? Това е невероятно. Нали? Защото ние сме без плакат шоп. Поръчайте сега. След като вече имате щипката и можете да обръщате успешно грешните проекти, това не е всичко, което ние предлагаме. След като поръчате нея, получавате напълно безплатно нашата рамка за кропване на проекти. Покажи, Женя. Благодаря ти. Но нека да ти покажа как работи. Не би ли се случвало много пъти, когато трябва да отрежете някой проект, който не е композиран добре, а е от самата композиция е нужно само известно нещо. И почвате да търсите листове, с които да налагате, а те се кривят и никога не могат да застопорят точната композиция. Никога не могат да го направят абсолютно точно. Затова нашата рамка за кропване на проекти върши това безупречно. Ето, нека ви покажа. Обръщаме така. Лесно е като детска игра. Ако това е нашата композиция, просто отместваме и ето го плакатът. Това е плакатът. Ако искаме да е по-голям или променим решението си, няма нужда да намираме хвърчащите листове. Просто наместваме крупвачката и всичко е синтезирано в това малко квадратче. Пълваме по-голямо. Става. Може да правите квадратен формат за нестандартен плакат. Може да направите за 100 на 70. Можете да правите за абсолютно всякакви формати. Не е нужно да се ограничавате. Поръчайте от нас сега. Какво ще кажете за нашата щипка? Откакто имам тази щипка, проектите могат да бъдат обръщани без никакво съмнение, огризение и колебание. Ползвайте щипката за обръщане на проекти. Откакто имам тази рамка, проектите могат да бъдат класифицирани, модифицирани и орнаментирани. Ползвайте рамката. Откакто имам тази щипка, вече се чувствам много добре.
Преди се притеснявах да не се заразя от лошите проекти на моите студенти и сега мисля, че това ми помага в моята работа. Удобно е, нося винаги със себе си. Тя е нещо като един лаптоп или GSM и предлагам всеки от вас, който има такива проблеми, да си я закупи. Но също така към нея върви и една кропвачка, с която ако ви е много голям екрана, може да го направите по-малък. Ето в случая аз съм си го направил по-малък. Вече не ви трябва фотошоп, трябва ми без плакат шоп.